видео ще си поговорим за виражите и за това как може да използваме за спидове, за бързи ключове, също така за левел от начало, прямо спид до 65, може би 60. Какво ни трябва? Знаем 5 части Талраша, 2 части вир, много кулдаун, което е най-важното. Ето 2 части вир, 5 части Талраша. Колончето за стаковете на архоната, Conviction в елемента, Зодиак за повече кулдаун, заедно с Гудок. Талраш тук използваме с Бен от Първ, всъщност няма значение къде ще служат камъните. Също така използваме Бен от Трапет. Брейсърките за Дефенс, който ни ротира Денджа, кое ще поемаме. Естествено и две части на Чантолото, тъй като просто няма по-силно, което да бъфи Архона така. Също така, много е важно, когато играем с билда, ще го обясним след малко. Така, аз по принцип играя с Ингион, но желателно, ако искате повече дефенс, да използвате Orb of Infinity Depth, тъй като ще получите много повече, също така ще получите damage, ще получите и reduction. Така, аз играя с Ингион, за просто така ми е по-лесно на мен лично. Вторият част, който използваме в кана е Слами. Това е за да може да задържиме стаковете за 20 секунди след като архоната спре, докато презаредиме архона. Много е важно съответно да застъпваме двата стака, които получаваме от архона, което ще видите в видеото, защото тогава правим изключително много демидж, както трябва да следим още някои неща, за които след малко ще говорим. Другото, което използваме Ring of Royal Grandeur или за съкратен урок, за да може да се възползвам от 6-я сет бонус на Талрашта, който ни е също много важен, който трябва да следиме. Като знаем, че когато атакуваме или използваме по-точно Arcane, Coldfire и Lightning последователно, печелиме за по 2 секунди бонус от 750% damage. Това е много важно при влезене в Архона. Ще ви покажа как примерно се става. Кажем, ще отиваме в Дефестрин Клуц. Така, освен този бонус, трябва да следиме още две неща. Чантол стаковете, колкото са повече, толкова повече ден ще правите. Също така е хубаво да влезнем на колд, защото първите секунди правим изключително много демидж. Също така, брейсерите са ми на cold damage. Ако нямате cold или нямате елемент от damage никъде по вашия гир, задължително ще трябва да влизате на cold, защото тогава, ако влезнете в fire, архоната ви става на fire, ако влезете на arcane, става на arcane и губите много damage. На нашата пак damage, но не е достатъчен. И така, сега да демонстрираме. Един, 2, 3, 4, влизаме, вече сме на cold и изпълняваме всичко на тонът 11. Това може да се прилага и на по-ниски, на T13 също може да се ходи. Ако имате проблем с оцеляването, желателно да смените Ингиона. Ето тук вече имаме стаковете. Целта е да ги презаредиме максимално бързо, натиснем ето и тогава ще правим още по-голям демидж. Така, сега ще се върнем, за да обясним какви са точно гивите и защо ги използваме. Използвам лично за мен Ингиона по-удачни избор, когато фармяме ключове примерно и правиме само рифтове, без грейт рифтове, за да може да се възползва максимално телепорта и максимално бързо да възвръщаме архоната и само да вървим напред. Така, какво използваме и какви са магиите? Използвам Magic Weapons Deflection, защото ни дава малко повече дефенс
дигане и демиджа. Също така за презареждане използвам Static Discharge на Lightning руна, т.е. Static Discharge на Arcane Torrent, защото все пак първо, че с него, заради писването на частите, разпръскването на частите, когато удари на земята, ако също видите, ни се активира зодиака много повече. Може да се възползвам от него. Също така използвам Black Hole за Cold, за да мога да активирам също и втория елемент към Талараш, както активирам Arcane Torrent. Така Black Hole на Absolute Zero на Cold Luna, защото тук ни дава за всеки враг, който сме оцелили с Black Hole, ни дава 3% damage на Cold магиите за 10 секунди. Значи архонта ни е на Cold. Така, използваме Explosive Blast за Fire. Единствено използвам за Fire в случая. Може да бъде заменен с друго, ако не използвате Orbof of Infinity Depth за повече damage и Reduction, което препоръчам да използвате, когато правите Great Riftове или приемно искате Т-13. На мен за Т-13 ми е идеален сингъла. Другото, което за да прокваме Arcane елемент, използвам Телепорт с руна Calamity, което единствено тя ми направи впечатление, че го проква, без да е нужно да дарите каквото и да е. Също така е идеално, защото стъмвате враговете около себе си и активирате брейсерите, които са много важни. След което последния скил е Архона. Архон на Cold на Slow Time, тъй като целият бъв отива в кода и това е най-удачният извор. Използвам за Passive Evacuation, Unstable Anomaly, значи Evacuation използваме за Cooldown Reduction, все пак трябва и Survival Skill, Rake Wheel го ползвам за повече Armor Resisted Damage, Augustity може да се смени с нещо друго, прямо ако прекрайно от Damage ни правят, може да използваме Blur за да Decrease Damage, който появаме 17%. И така, само може да видите, ще ви пусна едно-две кратки видеота след като приключа, за да може да видите колко ефективен бил и колко бързо става. Това от мене.